Здравейте хора! Днес реших, това не е кратко съобщение. Исках да ви кажа какви смятам да са ми плановете за напред за този месец. Тъй като този месец е доста важен, ще бъде доста интересен, ще има много интересни неща. Надявам се да ви харесат. Да, вие сега ще разберете малка част от тях. Всъщност не малка, горе-долу половината от тях. Тъй като на 29 този месец каналът има годишнина, една година. Ще имам giveaway, който ще е из цяла България. Да, няма да ви говоря повече за giveaway. Когато стане 29, тогава ще направя giveaway. Ще има слаб с едно момиче. Искам само да ви уточня, че спирам с слаб мейловете. Имам още два планирани, мисля, че бяха. Два планирани за септември и октомври. И моля, спрете вече да ме питате за слаб мейл, тъй като аз нямам тази възможност, тъй като за тези неща се изискват малко или много някакви парични средства. Някой вика. Да, изискват се някакви средства и затова моля спрете да ме питате за слаб мейлове, тъй като аз съм решила вече няма да давам излишни пари за такива неща и съм решила да спирам вече с слаб мейловете. Да, ще има колаб с още три момичета, който ще е на тема рутина. Това момиче Кати, което е от София и с него ще правим слаб мейл. Аз вчера заснех клипчето за слаб мейла и най-вероятно ще го гледате утре или в други ден, не съм сигурна. Да, ще правим колаб с това момиче Кати. Аз ще бъда в този колаб и с две нейни приятелки. Аз не ги познавам, не знам как се казват, не съм общувала с тях по никакъв начин. Тя просто ми каза, че ще ме включи в колаба, ако искам. Тя с една нейна приятелка ще прави сутрешна рутина, другото момиче ще прави мързелива рутина, аз ще правя вечерна рутина. Към септември някъде ще има и сутрешна рутина. Да, ще има, както ви казах, giveaway, който ще е из цяла България. Ще има две награди в самия giveaway, ще бъдат доста интересни. Не, в смисъл, няма да има две награди в самия giveaway, ще има двама победителя, извинете ме. Двама победителя, но за giveaway ще ви говоря по-нататъка. Да, на 29, както отново ви казвам, каналът става на една година. И да, ще има доста интересни неща. Ще има клипче с много... Как се нарича? Мисля, че на английски се казва bloopers. С много гафове от много клипове, които вие не сте виждали, но аз ги имам заснети и още си ги пазя. И да, ще има клип с всички мои приятели, които ще участват, независимо дали те искат. Да, но това ще бъде по-нататък, както ви казах. Но смятам този месец и септември да са едни от най-интересните. Вече имаме 267 абоната, мисля, че беше, което за мен това е много, тъй като преди един месец или месец и нещо, пак ви повтарям, имах 15 абоната, сега са 200. Благодаря на хората, които са ми помогнали да се развия. Благодаря и на вас. Въпреки че снимам с телефона, не с някаква камера, но има доста хубави телефони, които имат доста добро качество на снимки и на видеоклипове. Да, затова исках да ви благодаря и само да ви кажа, че аз нямам намерение да хейтвам. Нямам намерение да създавам проблеми на другите или нещо такова. Просто искам и вас да ви помоля, ако просто не харесвате клиповете, да, просто излезте от самият канал
И ако искате, даже повече не се връщайте, да не гледайте клиповете ми. И да. Имаше един коментар, който гласеше... Не, той беше доста обиден, този няма да ви го казвам, за който пуснах сигнал, тъй като той имаше доста глупости в него, наричаха ме по всякакви начини. Да, просто няма да ви го казвам. Да, имаше още от самото начало, тъй като аз въобще не знаех какво да казвам в самия край на клипа и казвах адиос, тъй като бях почнала да гледам Румяна Илиева, Руми, която за жалост почна да снима на английски, въпреки че нейните клипове на английски също са страхотни, но доста лошо, че тя изтри всичките си клипове и започна от начало. Аз почти нищо не разбирам от нейните клипове. Но да. Да, тази година няма да има много клипове към... Да, от септември нататък няма да има много клипове, тъй като тази година ще бъде доста тежка за мен, тъй като съм 6 клас, ще има доста учене. Да, общо взето това исках да ви кажа. И да, очаквайте giveaway, collab, swapmail, доста готини неща. И наистина много ви благодаря за всички тези абонати, че ме гледате и че ме слушате какви простоти говоря, как се излагам понякога, как прекъсвам за моменти и да. Обичам ви и до скоро!